много специален ден, защото празнуваме теб, една прекрасна жена. Любяща майка, вярна съпруга, добра сестра и човек с голямо сърце. На този хубав празник всички ние искаме да ти пожелаем най-важното: много здраве, щастие, късмет и безкрайна любов. От Чавдар и неговата съпруга Даниела, от вашите родители Иво и Зоя, както и от трите ви прекрасни момчета Иво и близнаците Алберто и Николай. Приеми на искрените ни пожелания, изпълнени с обич и уважение. Анилия, пожелаваме ти всеки нов ден да започва с усмивка и да завършва щастие. Нека в живота ти винаги има спокойствие, топлина и хора, които те ценят и обичат истински. Ти си човек, който дава много любов на всички около себе си и заслужаваш тази любов да ти се връща многократно. Бъди винаги здрава, защото здравето е най-голямото богатство. Бъди щастлива, защото усмивката ти носи радост на всички около теб. И никога не губи добротата и силата, които те правят толкова специална. Пожелаваме ти още много красиви мигове със семейството ти. Нека домът ви с ангел винаги бъде изпълнен с уют, разбирателство и обич. Продължавайте заедно да преминавате през всичко ръка за ръка, с уважение и подкрепа един към друг. Истинското богатство е семейството, а вие имате едно прекрасно семейство. Ангел, продължавай да бъдеш опора и сила за своята съпруга и за децата си. Анилия има до себе си човек, с когото заедно сте изградили красив дом и семейство, изпълнено с любов. Иво, Алберто и Николай могат да се гордеят с родителите си. Пожелаваме им да растат здрави, щастливи и добри деца, които винаги да носят радост и гордост на мама и татко. Нека смехът и детските гласове винаги изпълват дома ви с живот и